Здравей, синко. Очаквах да дойдеш. Остах. Имаш юбилей. 9-та книга. Това е кръгло число. Първа награда печелиш за приятеля ти Боби, който според книгата е най-готиния пич на целия свят. Той е. Мислих, че сигурно. съм аз. Не. Искам да навърши, върна на съжалявам. книгата, приятелчета, защото... Оставаш в Kaufland на входа от тия бележки. Аз съм гей. Виждаш ли, че е тежка работата, е сложна. Ами, нещата, за които вие сте ме хейтили, са били смислени да ме хейтите за тях. То това За е... какво сте го хейтили? Еми, като имах... Мустаци. Иван Кирков е умрял. Какво ще кажете сега? Може да се баваш с такива неща! Ти си кенсълнат от мен! Аз- Кенсълвам го в момента! Какво съм казал? Значи, Да не имат Слави, някъде- изрежи го и да не се виждат. Да, така трябва да изглеждаем. Аз ти казах, че никакви ебавки не може да се Много е правят трудно, с... да, факт. Да, тук не може. Малко. Не е написано в лилаво, а натиснато до лилаво търся. Защото като бях първи клас и... Те са Тотално. трима братя. Да. А знаеш колко братя и сестри са другия? Колко? 100. Така, за тази корица, между другото, Боми има някаква такова. Не. Значи Боми си мисля, че е Аха. по-важна, отколкото е. Басикам се. Ние най-вероятно не гледаме. Що откъде знаеш? Еми, предполагам, че Аз ти не обичам гледаш. приключения. Гледам големи потни мъже, как се натискат един друг на земята и се затискат. Да се удушат. И моя е много дълъг. Моя е... Няма между другото Да. голяма разлика. Аз Разбрах. бях в заблуда, живях дълги години, че... О, не, аз няма да изкарам кенсъл тук днес. Не. A few moments later. Транзишън между фън и Транс може ли би ме си нарече? посред... Айде! Cancelled, ли? cancelled. Иван cancelled. Аз няма да изкарам кенсъл тук днес. Аз не съм толкова луд да си пиша от собствения профил, писах и от друг профил. Намерих през фейсбука на децата, намерих нали, майката и аз просто и написах и казах, че знам, че е тя. Мгм. И аз си бях писал, може ли да кара камион? Блок. Мен ми е много интересно, Иване, ти кои от ютубърите не харесваш? Български? Не харесвам. Да не ги харесваш. Лаша Бобката, примерно, ми е супер любим човек. Така. Изи е 10 пъти повече. Аз пък не мога да я понасям. Говориш неща, които... Едва съм анкенсъл на отсецката. Моля те. Уф. Но Индийски има сериал. нещо друго, което не казахме. Какво? Най-великият актьор на вселената. Дайм Петканов ме е блокирал. Не. Да. Не. То се казва... Не го казвай. Не. От теб го е Вие научила. го казвате и и в подкаста. Петя. Няма Петя да го учиш каза, аз лоши затова се работи, изказах. Бомито. Да. Това Но ми и в е- TikTok, това, което се случва е, че аз в последните, пример... Не те разбирам. Книгата е написана в Лилаво, ще има по книжарницата от 25 септември и до 17 Това дъжд ли или приятелят ти е на стълба? Така, приятелчета. Това ще го изрежем. Добре, Венета Райкова или Монджо. Първата Такова. книга, колко книги са продадени? към 40 милиона. Лузър. Мисля, че отидохме прекалено далече. Защо? Да. Разкарвам куки по сандали, нинджа самурай кинжали, кът ме видят викат мали, аднам бица мали. А тебе те е бил страх приятелят ти да не разбере, че си Не! гей? Ачи. Как правим, молят? Е така.